Йехова е велик и достоен за голяма възхвала. Много добре. Достоен за голяма възхвала в града на нашия Бог, на неговата свята планина. Красива поради своята извисеност, радост за цялата земя е планината. Кой знае? Планината Сион. И двамата слушате внимателно. А къде е планината Сион? Точно тук, татко. Точно тук. Къде? Не я виждам. Сигурен ли си? Не, тате, ние живеем на Сион. Казваш, че живеем на планина? Да. Какво е специалното на тази планина? Аз знам. Кажи ми, скъпа. Тук е живял цар Давид. Йехова казал: поставих царя си на Сион, моята свята планина. Тук донесли ковчега. Ами, Тала, къде ги намерихме тези умни деца? Приличат на баща си. Елате, деца. Софония, днес синът ми намери това в полето и го донесе. Пълнят светия град с противните си идоли. Накъдето и да погледна, виждам изображения на Ваал и жертвен дим. Повдига ми се от миризмата на тамяна им. Царувам вече 12 години. Време е да действам. Искам да довърша очистването, което дядо ми започна. Ще ти е нужна помощта на Йехова. Знам. Моля се за това ден и нощ. Хубаво. Ще направя изявление. Нека бъде разгласено, че ще изчистим страната от идоли. Другаде са по-евтини. Както си решиш. Постоянно вдигате цените. Започваме от тук. Така ще постъпим с всички фалшиви богове в страната. Татко! Татко, събуди се! Татко, ставай! Сега не е време да спиш. Йосия е предприел кампания срещу всички богове, освен Йехова. Какво? Йосия сам си руши царството? Хората няма да се дадат лесно. Да не мисли, че ще се откажат от обичаите си? От ритуалите си? От целия си начин на живот? Глупак. Ваал ще ни спаси. Ваал ли ще ни спаси? Татко, огледай се! В цяла Юда и Йерусалим Йосия унищожава изображенията му. Та те не могат себе си да спасят. А хората го подкрепят. Да, съмнявай се. Нахален хлапак такъв. Станал си нелоялен към Ваал. И към мене. Бащата, който ти е дал живот. Няма значение. Ще измисля нещо.
Господарке Амитала, може ли да говоря с теб? Изслушай ме! Моля те! Вен Матане? Какво искаш? Моля те, кажи на царя да престане. Това е лудост. Така застрашава себе си, семейството си и целия ни народ. Кампанията на Йосия срещу Вааловите поклонници е кампания срещу самия Ваал. Вен Матане с твоите ужасни идоли. Махай се преди да кажа да те задържат. Прости ми! Моля те, само още нещо. Моля те. Амитала, казвам ти това за твое добро. Би било ужасно с царя да се случи нещо, като случилото се с баща му. Амитала, помисли за децата си. Вааловите поклонници не могат да се мерят с Йехова, Амитала. Не се страхувай. Но тази кампания трае повече от година. Колко още ще търпим всичко това? Колкото е необходимо. Да, господарю. Дойде пророк Софония. Довел е един човек. Благодаря. Ще ги приема в тронната зала. Иди да видиш децата. И не им показвай, че си притеснена. Йехова, прекрачих ли границата? Собственият ми дядо не успя да изчисти страната от идолите. Аз как ще успея? Господарю, това е Еремия от Анатот. Човекът, когото Йехова назначи за пророк. Добре дошъл. Царю, всички верни хора подкрепят кампанията ти срещу идолопоклонството. Направихме както нареди и откакто започна тази кампания преди 18 месеца, спечели много поддръжници. Вярно е, но много продължават да се покланят на Ваал. Хора като Вен Матан са голяма заплаха. Народът може да прибегне до насилие, за да се опълчи на това велико дело. Несъмнено. Господарю, мислиш ли, че ще успееш да завършиш тази задача? Възстановяването на поклонението ще изисква още усилия. Но трябва да се направи. Прав си, Йосия, но не вършиш това с човешки сили. Йехова е на твоя страна. Той ще ти даде смелостта, мъдростта и силата да успееш. Когато се усъмних в своите способности, Йехова ми каза: не казвай, твърде млад съм. Но Йехова ти го е казал лично, Еремия. Как да съм сигурен, че ще подкрепи и мене? Еремия ми каза за едно пророчество от преди стотици години, след като цар Яровоам издигнал свой олтар в Северното царство. Според словото на Йехова, един Божи човек дойде от Юда в Ветил, когато Яровоам стоеше до олтара, за да принася жертвен дим. И според словото на Йехова, той извика към олтара:
Олтаре! Олтаре! Това казва Йехова. Ето, в дома на Давид ще се роди син, който ще бъде наречен Йосия. И върху тебе той ще принесе в жертва свещениците на свещените височини, които принасят жертвен дим върху тебе. И ще изгори върху тебе човешки кости. Затова не се разколебава Йосия. Има и силна вяра, като баща ни Авраам. Йехова говори и на мене, Йосия. Той каза: ще премахна от това място останалите поклонници на Ваал, името на жреците, които служат на чужди богове, заедно с свещениците. Ще накажа князете, синовете на царя и всички онези, които носят чуждестранни дрехи. Нито среброто, нито златото им няма да ги избавят. Ще омаломощя всички земни богове. Сафане, кампанията мина добре. Но храмът е занемарен. Така е от десетилетия. Напълно съм съгласен, господарю. Отидете при първосвещеника Хилкия и му кажете да събере всички пари, донесени в дома на Йехова. Дайте ги на надзорниците, за да поправят щетите. Да купят дървен материал и дялани камъни. Добре, господарю. А кой ще води сметките? Сафан ли? Не, Йоах. Не търсете сметка за използваните пари. Тези мъже постъпват вярно. Да, господарю. Както кажеш. На смъртното си легло дядо ми говореше за храма. Пазих това през всички тези години, с надеждата един ден да върна славата на Божия дом. Този ден дойде. Хилкия, какво има? Сафане, намерих книгата на закона в дома на Йехова. Книгата на закона ли?
Никога преди не съм виждал тези откази. Веднага занеси свитъка на цар Йосия. Господарю? Сафане, как върви ремонтът на храма? Служителите ти правят всичко, което им възложи. Събраха парите, донесени в дома на Йехова, и ги предадоха на надзорниците и на работниците. Много добре. Има ли друго? Да, господарю. Това е една книга, която ми даде свещеникът Хилкия. Каква книга? Изглежда са думите на Мойсей, господарю. Тогава ни ги прочети. Това са наредбите и съдебните решения, които трябва старателно да изпълнявате. Трябва да унищожите напълно всички места, където народите, които ще покорите, са служили на своите богове. По високите планини, по хълмовете и под всяко клонесто дърво. Разрушете жертвениците им, съборете свещените им стълбове, изгорете обредните им стълбове, отсечете изваяните изображения на техните богове и заличете имената им от това място. Вървете! Отидете всички с Хилкия и попитайте относно думите в тази книга, която беше намерена. Защото е голяма яростта на Йехова, понеже нашите прадеди не спазваха словото на Йехова и не постъпваха според записаното в книгата. Пророчицата Олда живее наблизо във втория квартал. Ще помоля Хилкия да се срещнем там. Това казва Йехова, Богът на Израил. Кажете на човека, който ви изпрати при мене: ще нанеса бедствие върху това място и върху жителите му, както и всички проклятия, записани в книгата, от която четоха пред царя на Юда, защото те ме изоставиха и принасяха жертвен дим на други богове, за да ме оскърбяват. Затова моята ярост ще се излее върху това място и няма да бъде угасена. А на царя на Юда това казва Йехова, Богът на Израил: понеже сърцето ти се оказа меко и ти се смири пред Бога, щом чу какво е казал, раздра дрехите си и плака пред мене, затова аз те послушах. Ето, с мир ще бъдеш положен в гроба си. Очите ти няма да видят цялото това бедствие, което ще нанеса върху това място. Благодарим на нашия милостив Бог Йехова за това, че въздържа яростта си. Свикай старейшините на Юда и Иерусалим. Нека дойдат в дома на Йехова. Внимателно следвай всички тези думи, които ти заповядвам, за да ти бъде добре на тебе и на синовете ти до безпределни времена, защото така ще вършиш онова, което е добро и правилно в очите на Йехова, твоя Бог,
Когато Йехова, твоят Бог, унищожи пред тебе народите, при които отиваш, за да ги покориш, внимавай да не разпитваш за техните богове с думите как точно служеха тези народи на своите богове, защото те служат на своите богове, вършейки всякакви отвратителни за Йехова неща. И дори редовно принасят на боговете си своите синове и дъщери. Ако твоят брат или твоят син или дъщеря или обичната ти жена или най-добрият ти приятел се опита тайно да те примами, като ти каже: нека да служим на други богове, не се съгласявай с неговото желание и не го слушай. Окото ти да не го пожали и да не изпиташ състрадание. Не го щади, а непременно го убий. Не го защитавай. Помни месеца Вив и празнувай Пасхата, посветена на Йехова твоя Бог, защото през месеца Вив Йехова твоят Бог те изведе от Египет през нощта. Принеси пасхалната жертва пред своя Бог Йехова на мястото, което Йехова ще избере, за да постави там името си. Сключете заедно с мене договор с истинския Бог Йехова, че ще изпълняваме всички думи в тази книга. Йехова наш Боже в небето. Амин. Амин. Занесете ги в долината Кедрон и ги изгорете. Осквернете Тофет, така че никой вече да не изгаря в огън сина си или дъщеря си. Това е само началото. С помощта на Йехова ще премахнем в цялата страна свещените височини. Всяка следа от фалшиво поклонение и всеки, който го подкрепя. След като изчистим Юда, ще отидем отново на север, в градовете на Самария. Напред! Чии са тези гробове? На Вааловите пророци, господарю. Вземете костите им и ги изгорете на олтара на цар Яровоам. После го разрушете.
Какъв е онзи гроб там? Това е гробът на Божия човек, който дойде от Юда и извести това, което ти направи с олтара във Витил. Оставете го да почива. Нека никой не се докосва до костите му. Татко! Моят господар царят е бледо подобие на дядо си и е настроил собствения ми син срещу мене. Не е вярно. Просто правя това, което трябва. Ваал е безсилен. Не виждаш ли? Безсилен? Ще ми се да бях пожертвал тебе в Тофет. Никой повече няма да прави това. Йосия се погрижи. Господарю, най-после всичко е изпълнено според закона. Остана само едно нещо, което да поправим. Кажи на народа да празнува Пасха за Йехова, както е записано в книгата на договора. Ами ако хората не могат да си позволят жертвите? Ще даря на народа добитък от моите стада. За наше удоволствие, Пасхата не е празнувана толкова грандиозно от дните на съдиите. Внимателно следвай всички тези думи, които ти заповядвам, за да ти бъде добре на тебе и на синовете ти до безпределни времена. Защото така ще вършиш онова, което е добро и правилно в очите на Йехова, твоя Бог.